С парите, които получавах от Симеон Симеонов, Иван Ажгалов, Ружди Хасан, сумата някъде около 2,5 милиона, като повечето пари са получил, разбира се, Димитър Николов в кеш, в пликови, в турбички. За тях, естествено, няма документи. В момента, когато трябваше ние да рефинансираме кредита, тогава ми светна лампичката, че тук става дума за подготвена измама, за придобиване на активи на съдружника, на занижени цени и ако може и безплатно това да се случи, както в момента стоят нещата. Има ли и други стопанства и връзка между тях? В стопанствата, които бяхме в един кръг от фирми, който Димитър Николов беше поставил свои лица. Един от тях е Ружди Хасан, който му беше охрана в Победа. Той е в Каменяк, има стопанство за отглеждане на овце, на крави, има си мандра и е реализирал също много проекти по програмата за развитие. Другия обект е в Крушевец, където неговата племеничка ръководи нещата и се чертаеше перспектива да работят тези свързани фирми. Всъщност те са направени, за да можем взаимно да си правим услуги. Един ден дойдоха при мен Димитър Николов и Никифор Видров и аз бях заставен да подпиша този договор за заем от 1,6 милиона лева. Вече знам отговор на този въпрос, но просто когато ние се запознахме, Димитър Николов, той беше директор на Победа, лично той каза да почнем да работим без да се лъжим. Но се оказа, че аз спазвам това обещание, а не